Скъпи слушатели, точно в този момент с искрено вълнение и радост казвам добре дошла в студиото на режисьора Маргарита Младенова, тъй като всяко нейно гостуване в ефира на предаването Без маски е предпоставка за един смислен и задълбочен разговор не само за професионалния ѝ път в театъра, но и за духа на времето, в което живеем. Разговор, който е в състояние да вдъхнови всеки чувствителен и интелигентен човек да търси все по-често съприкосновение със света на изкуството. И така, професор Младенова, здравейте и благодаря ви искрено, че приехте поканата ни. Здравейте, аз също се вълнувам винаги от нашите срещи. Правим тази наша среща броени дни след най-новата ви премиера на сцената на театър Сфомато, О щастливи дни от Самюел Бекет, спектакъл, в който ролите на Уини и Уили изпълняват актьорите Светлана Янчева и Рашко Младенов. Ако не се лъжа, това е първото ви пътешествие в света на Бекет. Доколкото знам, Иван Добчев е поставил негови текстове, например Краят на играта и едно много интересно представление Думи към Бе, представляващо колаж между Надежда Сляпата на Боян Папазов и Не аз на Бекет. Но за вас като че това е първа професионална среща с неговата драматургия. В този смисъл, кое е онова, което ви мотивира именно в този момент да възкресите на сцена тази емблематична пиеса на един от майсторите на театъра на абсурда? Историята на моята среща с Бекет е много за мен самата странна. Аз, откакто е превеждан, откакто пише, чета повечето от неговите неща, много съм респектирана от неговите текстове и никога през годините тогава не съм можела да се убедя някакси, че това е театър на отчуждението, че той създава едни резигниращи, отчаяни, повредени отбити, ето хора, ощетени от всякъде и в крайна сметка непълноценни. И сега, преди 2 години, когато се замислих какво да правя след мислещите тръстики с класа си актьорския, който те вече са трети курс, си казах, че трябва да направим едно голямо ателие върху Бекетови фрагменти, фрагменти от неговата драматургия. Ние го нарекохме светло-черно. То се показва от време на време в Сфомато, но без много рядко, защото е само за, как да кажа, за ценители, без билети, там нямаме авторски права. И когато тръгнахме с класа да влизаме в Бекетовите фрагменти, аз се доубедих, че моето интуитивно дистанциране от това така да се чете Бекет, просто като театър, който констатира неизбежното, констатира отчаянието на човека, който е захвърлен в битието, моята интуиция да го чета другояче се оказва верна. Сега съм убедена, че съм права. Сега стигнах и до щастливи дни. Аз имах възможността да гледам изпита на вашия клас през лятото, който беше наистина впечатляващ, тъй като те тогава бяха едва втори курс, сега вече са трети. Спомням се, че тогава Паула Маравиля, едно много талантливо младо момиче, по време на този изпит представи отказ именно от О щастливи дни, да. Един от най-силните монолози на Уини и то по невероятно въздействащ начин. Тоест, предполагам, че някъде там така се е избистрило и решението ви да пристъпите към реализацията на цялата пиеса. Тъкмо така стана. Аз една сутрин рано се събудих и си казах, о Боже, какво се чудим със Светлана, с която отдавна искаме не просто да работим заедно, а да създадем нещо, което да е изповедално и за нея, и за мене. Ами ето това е, което трябва да направим. Обарих се на Светла, тя веднага не просто прие, от тогава всъщност влезе с единия, после с двата крака в тази тежка материя и така се започна. Но това, заради което сега, 21 век, има смисъл като че ли да се чете, по-скоро да се препрочита, да се прочита на ново Бекет, е тъкмо неговата велика жал към човека, неговото удивление, как това човешко същество толкова ограбено от към вечност, от към неизбежната болка на тялото, от към това, че е срочно същество, смъртно и от какво ли, от какво ли не, ощетено в един смисъл, как това същото човешко същество има дух,
има импулс да живее пълноценно. Кое е това, както той пише в едно писмо до свой приятел, което ни кара да живеем с раните си? Това е удивително. Човек е абсурдно същество. Няма хленч, няма вопъл. Има любов към светлината, има импулс на надежда, има свързаност с ближния, има желание да си пълноценен и не случайно точно ти, точно сега да си жив. Ти си тук за нещо. Ето това велико за мен, не просто затрогващо, а и възпитаващо желание на Уини да не и да е пълноценен, да не е напразен, да не е инертен. Това винаги нещо да остава. Е това чувство за смисъл, както казва Франк. Е мотора, върху който е изградено цялото това действо, цялата тая невероятна пиеса. И това се отнася и за другите. И тогава и с студентите, които потеглиха страхотно. Те скачат в дълбокото с двата крака. Страхотен и там клас. Там узнават наистина. Страхотен клас. Страхотен клас. Там узнават за какво. В опита узнават. Правя, за да узная, а не първо да разберат и после да почнат да правят. Та те от Бекет, самите те не просто взеха много, самите те се преобразиха, отвориха им се обемните, душевните, духовните. И така беше и със Светлана, и със Рашко. Това исках да кажа, че сега за мене Бекетовите персонажи са паднали ангели. Те са по-хора от нас, така както по-малко им е дадено или повече им е взето. По тази пиеса през годините има създадени няколко много силни спектакли, образци на българска сцена, като започнем още от постановката на Стоян Камбарев в Русенския театър в края на 80-те години с голямата Елена Стефанова и минем през спектаклите на Здравко Митков с Славка Славова в Народния театър и почти по същото време на Гриша Островски с Татьяна Лолова в Сатиричния театър. Татьяна Лолова дори наричаше тази роля ролята на моя живот. Вие гледали ли сте някои от тези спектакли и оставили ли са те така силни спомени в съзнанието ви? Да, гледала съм от всичките спектакла на Гриша Островски с Таня Лолова и Петър Пейков. И понеже изключително силно и досега обичам Таня и се възхищавам, мисля, че е права, като казва, че това е ролята на нейния живот. Това се запечатва в паметта и ти вървиш към същия текст или се завръщаш към тази метаматерия, да я наречем, наречена Бекетов текст, не за да повториш, а да откриеш нещо, което във въздуха на днешния ден, в другата мярка, в тревогата на днешния човек, около това колко страшен е живота, ако загуби всякакъв смисъл. Какво значи да живееш без да си отчужден от желанието да си жив? Това не е водило сега. Така че в тази поредица мисля, имам самочувствието да кажа, че нашите по-щастливи дни прибавя разлика, прибавя друг поглед, прибавя друга природа на случването. Абсолютно е така. И аз мисля, че това е нещо ново и за самата актриса Светлана Янчева. Вие с нея създадохте един много силен артистичен тандем през годините, тръгвайки още от театралната академия, където бяхте асистент преподавател на нейния клас, ръководен от професор Николай Люцканов. Впоследствие голяма част от ролите и в Сфомато бяха именно в ваши спектакли, но сега тя играе в една такава пиеса, която е почти изцяло в монологична форма, нещо, което, ако не се лъжа, и на самата нея и се случва за първи път, така че със сигурност е било сериозно предизвикателство. Има едно такова изречение, че една актриса го е казала, че за актрисата Уини е това, което е за актьора Хамлет. Изпитанието е огромно. Не само поради факта, че това са 30 страници монолог, а заради особената неповторима гениална вътрешна техника, съвършено различна на писане на Бекет, който в писане постига това, което Арто в мечтите си за другия театър. Да се махнат илюзиите, да не се блазира фразата, да се махнат готовите схеми, да се влезе в човека, който съществува, в неговата идентичност
и оттам отвътре да се следи потока на живеене във всичките му пластове едновременно. Това е изключително трудно. Не просто да го научиш този текст, а да влезеш в този поток и да имаш тези импулси, които пораждат целият многоглас, защото в човека има много гласове, те си противоречат, един изплува, другите след това се борят за надмощие. В крайна сметка, като че ли остава въпроса, а не отговора. И целият той вертикален живот, гениално конструиран, пак казвам от него, трябваше да го възсъздадем, да го преоткрием в дълбочина и в импулси с Светла и с Рашко. Светлана е изключително мощна актриса с много чисти, съхранени мерки за случване в театралното изкуство, в киното също. Тя, мога да кажа, е единствената, която може да направи това. Аз поне с друга актриса не мога да си го представя. Аз искам да се върна към нещо много важно, което казахте. Обикновено критиците определят пиесите на Бекет като пиеси на философското примирение, в които героите са отчаяно вкопчени с едно отчаяно упорство да оцелеят в един враждебен, нелогичен, непознаваем свят, свят без опори, без стабилни ориентири, в който са принудени да водят едно еднообразно и безсмислено съществуване в очакване на смъртта. А в този смисъл виждаме, че вашият спектакъл е много различен. В него героите не само, че търсят, но и намират смисъла да продължиш да живееш въпреки всичко. И умеят да се радват на всеки един ден, който им е отреден. Не случайно първата реплика, с която започва спектакъла на Уини, е още един божествен ден. В този смисъл, какъв е този дух, каква е тази сила на живеенето, които помагат на тези хора да намират надежда и упование, които да им помагат да живеят въпреки раните си, както вие цитирахте Бекет, и то без оплакване, без хленч. Както казва Уини, има толкова неща, за които трябва да съм благодарна. Непрекъснато го повтаря, това и е рефрена. Можеше да е вечния студ, казва тя. Аз имам късмет да съм жива. Кое е това? Света наистина е враждебен. В Бекетовия свят човека е инсталиран, една театрална машина, както Брук казва за Бекетовите персонажи, в една изключително враждебна, студена, глуха, нечуваща среда в такъв контекст. Е, кое да е това? Какво друго би могло да бъде, освен вярата, че от тебе се иска нещо? Че ти не случайно си тука. Ти не си тука, за да мрънкаш и да претендираш и да чакаш някой друг да ти светне, да ти даде смисъл, а ти си тук сам да го откриеш. Нещо да прибавиш. Вярата, че ти не случайно си жив, си роден, това движи Уини, това движи и в очакване на Годо, между другото, героите, и в Мерсие и Камия също, ранния му роман, там пък двама тръгват да бягат от града и имат чувството, че това е голям проект, това движение, минаване през, въпреки че не знаят къде отиват, нали, и кое ги води. Е, това са абсурдите на Бекет, но той обича своите персонажи, поне в още сливи дни, е така. И зато и днеска това звучи толкова друго яче, толкова обратно на влачещи своето скучно съществуване, повтарящи непрекъснато едно и също, как всеки ден се радваш на слънцето, всеки ден е като за пръв път, всеки ден ти извършваш едни малки ритуали, които не те отчуждават от живота. Не е вярно, дълбоко не съм съгласна, че техният живот е заместено битие, вторично битие. Обратно, обратно. Това, на което се опира човека, има един много хубав текст на Паскал, когато Бекет много чете и обича, че автоматизма на ежедневните неща не е отчуждаване от живота, а напротив, стъпване на малките прости опори, които да освободят територия за духа, за мисълта. Уини е един философ, макар и някак си като че ли заровен до кръста, да, в земята. Да, защото тук точно тя е заровена до кръста в земята, в пясъка, който
бавно и неумолимо я поглъща. И наистина на първ поглед в пиесата не се случва като че ли нищо. Тя извършва една серия от ежедневни ритуали, едни еднообразни повтарящи се битови действия, като например да разглежда предметите в дамската си чанта, да води някакви разговори с Уили, да чете откъси от дневника си, но тя някакси успява да изпълни със смисъл всяко едно от тези на пръв поглед незначителни неща. А ние с какво живеем? Ние дето сега тая метафора на заровена до някъде в земята по-скоро е, как да кажа, особен образ на проникващата в живота смърт. С течение на времето, по хода на годините, всички ние усещаме симптомите на това как смъртта под различни форми прониква в живота, прониква в тялото и бедното ни тяло страда, но болката също е форма на живот. И най-парадоксалното е, че страданието поражда високи мисли, купнеш по пълнота. Ами, ето това е парадокса наречен човек. И това е и Уини. И това нещо Бекет иска или не, без да е дидактичен, той е и безжалостен по отношение на неизбежното, го е открил и самият той му се удивлява. Той има няколко текста за още щастливи дни, за това, че в крайна сметка е създал една щастлива пиеса. Щастлива, защото, нали, му е дошло до гуша да го обвиняват в това, че не обича хората, че прекалено отчаян, че резигниращ, деструктивен, че говори за нищото и за смъртта. Ами да, мементо мори. През съзнанието за тленността, смъртта и колко ти си несъвършен, това поражда купнеш по обратното. По обратното. За едни съответни хора на обстоятелствата, каквито са хората на 21 век, това е скандал. Това е скандал на ума. Но аз гледам колко се вълнуват хората, които идват в залата на щастливи дни. Те първо се вълнуват и после мислят. Всъщност, като казвате щастлива пиеса, спомням си, че бях чел някъде едно изказване на Бекет по повод в очакване на Годо, където той споделя, че за него най-подходящите изпълнители на ролите на Владимир и Естрагон биха били Лоурел и Харди, т.е. Да. Двама комедианти, да. Двама актьори, владеещи парадоксалната природа на клоуна, което е, може би, един много важен ключ към интерпретирането на неговите пиеси, тъй като именно един такива особени клоуни са и Уини и Уили в вашия спектакъл. Точно, клоуни са, клоуни са. Бекетов клоун. Това е друг тип, друго измерение на философията на Бекет. А и самия той много човек. Е обичал филмите на Чаплин. Заобщо, с бъстърките не работил. Той самия страшно много го е ценял. Клоунада е доколкото е махнато всичко излишно и се върви в една поетика, в един маниер, в един код, както ние казваме, на случване през цялото време. Те са клоуни от парадоксалното, абсурдно съчетание на високо и ниско, смешно и тъжно, драматично и интелектуално. Просто на чувства и на мисли. Те са всичко. Човека е свят в света и този свят, тази вселена не можеш да измериш с един сюжет, с разни елементарни разнообразия на случването и в това постоянство. Ами, ето, това е един ден. Още щастливи дни се занимава с един ден от сутринта до така и не идва звънеца за лягане, който и толкова много чака, защото без него като че ли няма почивка, така и не идва този момент за песен. А цялата втора част са парчета от мигове, ти не можеш да разбереш там вече в един сюрреален непрекъснат ход. Сутрин ли е, вечер ли е, кой си, къде се намираш. И там битката за съзнание, кой си, става още по-драматична и жесток. Но този ден побира целия живот. Това време тук сега побира и там някога, и после спомените, нахлуванията, ами това са пластовете на пълното живеене. Мислите, прозренията, въпросите, чувството, че някой я гледа, че е гледан от някого, то смътно, то прозрачно. Боже Господи, какво няма вътре? Че някой я гледа и може би един много важен момент за нас днес, това, че тя през цялото време има усещането, че
нещичко от думите и бива чуто от някого, че тя не си говори просто ей така сама на себе си в тази пустиня. И това е, може би, много важно напомняне за нас днес, тъй като ние като че ли все по-трудно общуваме един с друг, все по-трудно чуваме другия до себе си. А това е условието, без което тя не може да съществува. Ако и се отнеме тая надежда, че някой я чува, всичко свършва. Това е големия и страх. И във втората част, когато не може да се обърне и да види даже Уили дали е зад нея, а той не се обажда, и тя допуска, че е мъртъв, даже и тогава, от каквато и да е форма, даже под формата на друг живот в вечността, там отвъд, той за нея продължава да съществува. Значи, това е двойката при Бекет. Упованието в другия, в близкия, в ближния, независимо мъж, жена, двама приятели или както и да е, Бекетовата двойка. Има някаква математика на хаоса, която в простия си ход изповядва, че човек не може сам. И както казва Бекет, чрез думите на Уини, може би най-голямата заплаха е в това, че дните постепенно отминават, последния звънецът за сън неизбежно ще извъни, а е направено съвсем малко или нищо. Тоест, че човек трябва да не спира да прави, докато е тук на тази земя и докато има силите да прави. Това е греха. Да си за нещо тук и нищо да не направиш е най-големият грях. И понеже Бекет се опира на Дантевия, на Божествена комедия, нали, там става дума за това, че в кръговете на ада са всички възможни грешници. Е, Бекетовите паднали ангели са също грешници. Вие ги определяте като реплика на мъчениците от Дантевия. Реплика на мъчениците от Дантевия. Само, че това наказани е... без грях. А, само, че наказани без грях. Това са неговите хора. Наказани да живеят. Наказани заради това, че са живи. Наказани без грях. И този образ, тази аналогия, докато работихме с Сафичо, с Николата Романов, много силно ни държеше и неговата находка се състои именно в това, стъпва на това. Сфери, полусфери, не знаеш кръговете надали са като образ на живота, а не на смъртта. Или са да, едни свиващи се кръгове. Или свиващи, или си в погледа на някой друг, в нечий поглед, защото цялото се свива като зеница на окото. В този смисъл, една от най-често повтаряните реплики във вашия спектакъл е толкова милост, толкова много милост. Вие как тълкувате тези думи? Не става дума за примирение, за смирение. Това са две съвършено различни неща. Смирение човек си дава сметка, че и малкото, което има, зависи от него и иска от него. И факта, че му е дадено и нещо се очаква от него, е милост. Защото можеше да го няма. Това изречено срещу правите логики, смалените измерения на живеене на човека от 21 век, който непрекъснато обвинява, посочва, претендира, не приема, но винаги извън него вижда вината. Това смирение да искаш повече от себе си е забележително. То не е просто затрогващо, нито е дидактично. То е за мен като шамар към днешния човек, като плесница, като удар на отрезвяване. Защо непрекъснато искаме от някого нещо, което не сме? Защо целият ни живот, като че ли правилата му са последните години особено устроени, така че всеки знае къде е бедата и кой е виновния и го уличава и го разобличава, а той е с ангелски криле на гърба ли? Може ли човек да не иска от себе си първо и да има самочувствие на съдия? Много е отместена цялата работа, изкривена и повредена. Ето, Бекетовите герои завръщат, според мен, развития човек или пък, как да кажа, съхранения човек, го завръщат към ето тези мерки, искай повече от себе си и тогава първо от себе си и тогава от света и тогава от другия. Това е изключително. Тази реплика толкова милост ме накара да се спомня, че на времето Леон Даниел беше споделил по повод спектакъла си в очакване на Годо в театъра на армията, че
любимият му театър, театърът, който иска да прави, е така наречения милостив театър. Как се постига според вас и как би трябвало да изглежда един такъв милостив театър? Ми не знам, Елеон беше много така парадоксален в формулите си, защото той беше режисьор по-скоро на социалните безкомпромисни анализи. Да, и поетични неща е правил, но така беше устроен. Той гледаше през социума, през общностния контекст на човека и милозлив, може би състрадаващ, доколкото, както казва Достоевски, през устата на Мишкин, състраданието е най-висшия битиен закон, е най-висшия закон на битието. Състраданието е по-голяма, по-силна любов от еротичната каритас. Състраданието. Може би за това става дума, това е имал предвид Елеон. За мен е още сливедния проникнато от такъв дух. Докато работихме с студентите, ето това открих, че всичките фрагменти драматургични носят, както казва моя внук, защото беше гледа и аз го питах, какви са тия хора? И той каза ми, те са клоуни. Ама смешни ли? Не. И ето тъжни. Той го е усетил. Да, и тъжни. И каза ми, какво още можеш да кажеш за тях? И той каза, замисли се и каза, ами те си приличат по нещо. Те си приличат. А на колко години е внука? Сега на 10-11-та кара. 10. Да. Бе ми е интересно да говоря с него, защото той много просто изрича усещанията си за нещата. И там някъде сигурно стои нещо. Понеже сравняват фабулата при Бекет с съноподобната композиция в пиесите на Стринберг, с тази разлика, че персонажите при Бекет не се движат, както обикновено се случва в сънищата, в по-голяма част от случаите са неподвижни, както и в случая с Уини. Но, взимайки повод от това сравнение с Стринберг, Светлана Янчева играе вече повече от 15 години в един ваш, превърнал се в легендарен спектакъл, мъртвешки танц на сцената на Сфумато. Доколко опита и от този спектакъл и помогна по някакъв начин сега при навлизането в света на Бекет? Има още в това как човек живее в кошмара или в светлия сън. Има общо като театрална поетика, ние много дълго сме се занимавали с това каква хиперреалност е съня и сме открили нещо, което ни помага и в мъртвешки танц, и тук в още сливи дни, и то е, че докато пребивава в съня, човек е по-малък от самия негов сън. Той е и така. Чисто визуално ние се сънуваме себе си вътре в контекста на съня. Безсилни да прозрем какво ни говори съня, или пък да се придвижим, ако трябва да бягаме, или да се спасим от злото, ако имаме такава интуиция. Но ние сме в нещо по-голямо от самите нас. Е, същото е усещането в още сливи дни, за добро или за лошо. Същото е и живенето в спомена. Когато нахлуе спомена, ти се виждаш в този спомен, там тогава малко момиче седнало на коленете на един мъж. Ти се виждаш в по-голямото от тебе. Така е и в мъртвешки танц. Там вече самия живот се е превърнал в един непрекъснат кошмар и границата, разликата между реалностите е абсолютно заличена и отпаднала. Както е единна тази хиперреалност на живеене и при Бекет. Понеже няколко пъти употребихте думата поетичен за вашия спектакъл, всъщност не случайно самото заглавие на пиесата «Още сливи дни» е вдъхновено от стих на Верлен, а и в самия спектакъл има много поетични препратки, дори има едно стихотворение, то е даже цяла поема на Чарлз Улф, да, която Светлана Янчева рецитира на английски език. Да, ама Бекет е поет. За мен да. Той в прозата си, в погледа си е. Бекет е поет. Поет и тази поетична природа, той прехвърля, иска или не, върху персонажите си. Те са поетични природи. Кого чакат в очакване на Годо? На какво се надяват? Каква е тази вечер, която ще дойде и край камината на топло, край огня и те най-после ще се срещнали с него и ще им се изпълни случай нещо, което през цялото време чакат.
Ами, ето това е поетичната природа на човека. Не е лирична измислица. Тя е дълбинно улавяне на метафизичния, абсолютния хоризонт на човешкото живеене. Ако е прав Юнг, ако са прави Франкъл, че в човека има духовен ген, както има друг, има духовен ген. Ами децата, за които няма невъзможно, те как мечтаят, как участват в играта, като в не игра, как виждат, как им работи въображението. Това е духовния ген. То стои в човека и само чака да се събуди. И не бива да умира, разбира се. Това съществува. Има ли вероятност да продължите експедицията си в света на Бекет и с други негови пиеси? Да направите нещо като програма Бекет, подобна на програмите, които Свомата посвети през годините на много от големите и български, и световни драматурзи? Еми, аз малко някак си скъпернически вървя към нещата, които най-силно ме занимават. Не бързам, не си казвам, аха, тук ето оцелих и сега дай веднага малко серия Бекет. Не, много внимавам. Много внимавам заради това, че се опитвам всеки текст да ми заговори покрай него всичко, което е написано, да започне да ме просветлява. Нямам това прекалено режисьорско самочувствие, че кода се намира и готово и се прави. Това е много мъчително и трудно. Аз вървя след Бекет. Бекетовите текстове ми говорят, говорят на актьорите и така се движим. За сега другия текст, който може би, нали, живот и здраве, ще дойде момент, към който да посегне, не аз. Този смразяващ просто текст на Бекет. Да. Той по някакъв начин е опозиция на още следни. И тъй като за Сфомато да остане при вече открития театрален език е нещо немислимо, непрекъснато търсите нови пътища, нови посоки, затова ми се иска да поговорим за един много интересен проект, който се роди буквално преди дни. Декалог на тревогата, проект, който имаше своя показ в продължение на 4 дни тук в България, а същинската му премиера предстои в Люксембург през януари. Работите там с разноезична трупа от 10 актьори. Как всъщност се роди идеята за този проект? Идеята се роди в най-върлата така точка на пандемичната криза и тя се роди едновременно в режисьори или пък театрали от, да кажем, 5-6 или 10 театър. Идеята не беше конкретно на декалог на тревогата, а че катастрофата във всичките и форми е една голяма тема, с която Европейският театър би трябвало да тръгне не просто да се занимава, а да се срещне, да се постигнат театралните измерения. Проектът Катастрофа, значи с наше участие на Сфомато, е идея на Големия съюз на европейските театри, на които Сфомато е единствен член от българска страна вече 11 години. Идеята вече конкретно като конструкция съдържаше възможността да се образуват като двойки партньори върху своя тема или своя пиеса и ние, понеже тревогата ни занимава изключително силно и отдавна, и то най-вече тревогата от амнезиите на паметта, от това безпаметство по отношение на ценности, които изчезват. Тогава ние с Сфомато родихме тази идея, от нея тръгнахме да съберем 10 мощни текста, както в 451 градуса. Това правят една шепа развити хора, които бягат от режима, крият се и наизостяват големите текстове. От сутрин до вечер. Един от героите беше научил Библията на Исус. И Библията на Исус, за да не изчезнат, защото горят книгите. В тази антиутопия има нещо, което е предупреждение за неща, в които ние, ако не може се каже, че съвсем стоим, то е много близко това време, когато ще ни споходи предупреждението на Бредвари, ако така стоим, ако нищо не правим, ако се оставяме на инерциите. И през театъра на Треплев, който пък задава емблематично модела на другия театър, ние решихме да отправим, да конструираме една театрална реплика на тази, на Рей Бредбъри, на тези страници, на тази негова
акция. Той е много разтревожен. Ние сме тревожни хора. Не просто ние хората от Свомато. На тази тревога трябва да се търси не просто, как да кажа, психологически едно към едно житейски достоверен изказ на всеки от нас в живота. Напротив, там трябва да се укрепваме и да сме силни, защото тревогата не е страха. Не е просто оплашен съм за своето здраве или за своя живот. Тревогата е пределно напрежение на интелекта, на съзнанието, което провижда вредите, грешките, заблудите и извращенията и не може да ги предотврати. Това безсилие на съзнанието да предотврати, да обърне хода на нещата, като че ли да предотврати катастрофите от всякакъв род, които самият човек, самото човечество допуска и предизвиква, то е тревогата. А как подбрахте актьорите, тъй като те са от различни националности? Има актьори от Португалия, Гърция, Люксембург. Да, Черна гора, да. Едното момче от Париж, има от, да, двамата гърци от Солон, има няколко български участници. Ами ние първо тръгнахме да събираме 10 текста. Минахме през повече от 200 текста. Текстове огромни да се удавиш. Да кажем, текстове на Чехов, Достоевски, Георг Бюхнер, Хайнер Мюллер, Томас Елиот, Платон Софокъл, Ани Илков, Калдерон. Да. И докато избирахме текстовете, се занимаваме с това от миналата пролет, дойде тази необходимост, то не е идея, да се опитаме на който език е писан текста, на този език той да се случи в представлението. И така стигнахме до този многоглас от 6 езика, на които се изричат текстовете. И това за наше голямо, как да кажа, то не е удивление, защото го допускахме, а за наша голяма радост добави смисъл. Самата музика на езиците добави вълнение към това послание, което отправят текстовете и ние през текстовете. И така, значи замисълът беше тук, в Свомато, защото сме театрална лаборатория, да е първата фаза на проекта в продължение на 3 седмици, ателие, спектакъл, да го покажем на Чернови, след което още толкова време през януари сме в Люксембург, където пък ще се довърши, ще има 4 премиери, след което в Порто, в Португалия, се събират на фестивал всичките 7 партньорски проекта, за да се покажат. И оттам нататък, вече като последваща, да кажем, мрежа на разпространение, фестивална, естествено, такава е природата на тия проекти, вероятно ще последва Солун, Варненско лято има любопитство към проекта изначално и надявам се и още места, фестивали и театри. Много съм щастлива, че се случи този проект. Много тежка беше от всякъде погледнато подготовката му, нямам предвид само творчески и финансово и всякак. И накрая, тъй като вие имахте една много силна година, а за мен едно от събитията в театралната 2022 година ще остане вашия спектакъл «Мислещите тръстики», който направихте с студентите от вашия клас по стихове на Мирияна Башева, част от които превърнати в песни от нейния композитор Стефан Димитров. Вие през годините сте правили много подобни поетични спектакли. Може да се каже, че сте един от майсторите в това отношение в България. Но като че ли Мирияна Башева е така жената поетеса, с която сте особено силно свързани още от времето на артистичната ви младост. Какво би видяла днес според вас Мирияна Башева от балкона на нейния 5-ти етаж високо над кръстовището на Орлов мост? И можем ли да прогнозираме какво би написала, какво би казала или би продължила да мълчи, както го правеше в последните години от живота? Според мен тя гледа. Ние сме сложили една бяла врана горе на една от чигите, докато долу тече това действо, точно като поглед от нейния 5-ти етаж долу на кръстовището, то такъв ни е образа. Според мен тя гледа с целия си абсолютно еретичен, непослушен, неподатлив на каквито и да е норми и догми дух, с цялото си голямо
чувство, което само Миряна може да притежава, не само към мъж, към човека, към битието, към живота, с цялата си категорично неприемане на подлост, завист, на слабост и какво ли не, толкова категоричен човек, колкото Миряна, най-вече в поезията и тя беше такава и в живота. Та какво би казала Миряна? Непримирима. Не случайно се казва непримиримите. Аз затова и съм написала там в тия 5 реда време за Миряна. Сега е време за Миряна. За нейната поезия, за нейната непримиримост, за нейната духовност, за нейната съпротива на всичко, което смалява човека, смалява духа. Ако щете и в нейното пренебрежение към правата логика, към плоските мерки на мислене, невероятна жена, невероятна поетеса, и е невероятно как съкровище. Едни млади хора, толкова млади, 20 годишни момичета и момчета, успяха да вникнат толкова дълбоко и да усетят и думите, и образите в тези прекрасни стихове на Миряна Башева. Имахме такъв семестър поезия на живо, ние така през семестри вървим и те направо полудяха по тая поезия. Аз първо си мислех да го направя с няколко актьори, още беше по време на пандемията, отдавна ми се иска да, особено след смъртта на Миряна, си кажа, защото исках, докато беше жива, тя се отлагаше, имаше нещо друго, както и да е. Бето, направихме го тогава, сега успяхме след смъртта й. Отначало си мислех, че трябва с актьори, а после си дадох сметка, че само с студентите това може да стане с нейната страшна сила. Това е взривоопасен материал, природата на тия студенти. Това е една клечка кибрит, им трябва, за да, нали, не става дума физически да е заплашително. Те отлепят от място. Страхотно са вътрешно свободни, доверчиви, усетливи и малко повече трябва да мислят, да осмислят нещата, но са още малки и това също напредва с времето. И как стоят заедно в Миряна. Те са духовете на Миряна. За мен това е едно изповядано, не задължение, а как да кажа, дълг, да, към Миряна, за тях това е събитие, за тях това е среща. Това представление е живо и дълго време, според мен, то отново и отново ще регенерира живота си, няма да угасва бавно и постепенно. Аз ви благодаря искрено за този разговор и накрая бих искал да ви пожелая една много силна нова година, в която да продължавате по същия начин, като истински мисионер, какъвто сте за мен в театъра, да издигате на толкова високо ниво нуждата от истинско изкуство в България, заедно с Иван Добчев, заедно с колегите ви от Сфомато и с тези млади хора, които показват, че Сфомато ще има и много сериозно бъдеще, което е най-радостното. И най-вече, разбира се, да сте здрава и да имате още много-много последователи в това, което правите. Благодаря ви, пожелавам ви на вас светли празници и така да настоявате за предаване, което е много, за вашето предаване, което е много важно, за страшно много млади хора предимно, за които изкуството не е просто забавление –